Така. Следващата лекция ни е текстови файлове. Ще разгледаме как можем да записваме, да създаваме файлове, да ги четем. Ще видим как можем да си правим някакъв, нали, да слагаме енкодинга, с който искаме да четем файлове. Примерно, файлове на кирилица не се четат по същия начин, както файлове писани на латиница. И файлове, които ползват един енкодинг, не можеш да ги прочетеш, ползвайки друг енкодинг. Ще ги погледнем тези неща. Така, записваме, добре. Та, в .NET имаме няколко обекта, които са ни дадени за работа с файлове, като в момента ще разгледаме два. StreamReader и StreamWriter, те са общо най-удобните. Защо? Ами защото в 99% от случаите методите, които ни предоставят, ни вършат работа. Кои са методите? ReadLine, WriteLine. Какво прави ReadLine? Ами чете един ред от файла и ни го връща като стринг. По какъв начин всъщност се случва четенето на файлове? Ами ползва се така наречените потоци. Какво представляват тези потоци? Това са потоци от данни, като данните са някакви байтове, които се четат и се пренасят по този поток. Така. Демек, ние от нашето приложение отваряме някакъв стрим към файл на операционната система и вече спрямо това, по какъв начин сме го отворили, дали за четене или за писане, спрямо това можем или да записваме байтове, или да четем байтове. И тези два класа, StreamReader и StreamWriter, са така някакви рапъри, които са ни дарени, за да може ние да не използваме байт масиви, да четем, прямо сега ще прочета от този файл, от тази позиция, 20 байта, после ми премести курсора на следващата позиция, прочети още 20 байта, после го отмести с още 20 байта и ми замисли още 20 байта. За да не правим такива неща ние ръчно, са ни дали някакви методи на готово. Така, като когато отваряме стрим, добрата практика е, какво казах за базата данни, отново е някакъв поток от данни, по същия начин с тези стримове, ние ги отваряме, като свършим работа с тях, трябва да ги затворим. Ще погледнем как се ползват. Така. Ами, ето тук някаква картинка, примерно имаме някакво приложение, това не е приложението, отваряме някакъв поток и четем от файла. И как се случва четенето? Ами, на пакети, примерно от по 4 байта пакети, се движат към нашето приложение и ние четем тези 4 байта, после тези 4 байта, после тези 4 байта и така на пакети, на малки фрагменти ни се изпраща цялата информация и ние тук вече се я построяваме. Като тази информация не се праща произволно, четат се прямо първите от 0 до 4 индекс, така байтовете, пращат се. После, от 4 до 5, от 4 до 8, пращат се. После от 8 до 12, пращат се. В някакъв структуриран ред се четат тези байтове и се пращат на приложението. Така, то си ги взима. Благодарение на този поток. Общо взето, в компютърния свят начинът, по който се трансферират данни, е чрез такива потоци. И се четат битове, байтове, вече зависи колко ни е голяма информацията. Така и ние можем спрямо буфера, тези пакети, които ви начертах, всъщност ни бяха буфера. Е, това ни е един буфер и той може да побира 4 байта, може да побира 16 байта, може да побира 256 байта, колкото му даден, толкова ще побира. И вече ползвайки този буфер, ние можем наведнъж да пренесем прямо тези байта. Така. Добре, отново, потоците са подредена редица от байтове и ползвайки ги, ние можем да прочетем, нали, един доста голям обем от данни, като си построим вече резултата и го конвертираме в някакъв четим за потребителя вид. Така, като това конвертиране отново се случва благодарение на тези рапъри в .NET, ние направим някакви конверсии на тези байтове, защото байтовете какво са? Последователност от 0 единици. Ние няма да правим на ръка парсване на тези байтове, за да знаем, че сме прочели буквата А, буквата Б, буквата С, нали, голямо, малко, латиница, кирилица, няма да правим такива неща. Това вече някой го е направил и го е вградил в .NET environment. Така. Имаме различни типове потоци, като, както казах, ние ще разгледаме StreamReader и StreamWriter. Така. Как изглежда StreamReader? Ами той е някакъв обект, който си има методи, като тези методи имат някаква имплементация, която казах, за нас е скрита, ние виждаме метода, примерно, readLine и
това е недостатъчно да разберем какво се случва. Знаем, че ще прочетем от този файл първия ред, примерно. Като стигне до нещо и такова, ще прекрати четенето, ще ни върне всички байтове, които са били на този първи ред, ще ни конвертира като някакъв смислен стринг. На следващото изпълнение на readline, знае, че е стигнал до тук, до тази позиция, до позиция N, и от нея ще прочете още един ред, докато стигне отново символа за нов ред. Така. Как се прави това нещо в C++? Ами почваме да четем и четем байт по байт или бит по бит, нали, или с някакъв буфер, примерно четем 20 байта, отместваме курсора с 20 байта, четем още 20 и така пълним си малко буфера, мятаме го на приложението. Пълним си буфера, мятаме го на приложението. Така. И това нещо отново ни е дадено като улеснение в .NET и нека да видим някакъв пример. Така. Аз може да направя тук, да се направи нов проект. Няма да гледаме демата, те не са толкова интересни. Ще видим как ги ползваме, тези класове. И ще напишем едно приложение, вече някакво по-смислено. Така. Files. Files. Стартираме си го. И сега. Каква е първата стъпка, когато искаме да прочетем някакъв файл? Какво трябва да имаме? Файл, който да прочетем. Така. Сега отиваме в нашата директория. И казвам, искам тук да се направя един файл. Един файл. Така, някакъв обикновен текстов файл, не екселски style sheet, ако може. Така. Правим с някакъв текстов файл. Ето го. Представяме в test.tht. И сега вътре в него можем да напишем примерно hello I am text in a file. Can you read me? Така, и сега това нещо ще го сейфнем тук. Супер. Можем да му кажем save as. Можем да му кажем какъв енкодинг искаме. Защо тук не можем? Добре, ще видим в какъв енкодинг ни го сейфа автоматично този Notepad++. Така, вече имаме с някакъв файл, той има това съдържание, ние искаме да го прочетем. И сега какво правим? Правим си инстанция на класа StreamReader, като го обграждаме в един блок, който се нарича Using. Какво прави Using блока? Ами казваме, ти си нещо, което отваряш Stream. Съответно, искам да те ползвам в този Using блок и когато излезна от този Using блок, аз автоматично ще затворя всички потоци. Така. Да видим как изглежда това нещо. Последния начин. Казваме си файла къде ще го намерим. Файл 5. Така, ще му дадем някакъв релативен път. Защо слагам? Какво беше? Е това нещо пред стринга. Върбатим стринг ни прави, което означава, че е такива символи, не трябва да ги ескейпваме. Можем да си ги нашиваме директно в файла. Така, съответно, искам да излезна, това е релативен път му подавам. Защо е хубаво да подавам релативен път? Да, ние с релативния път достъпваме някаква директория, но защо е хубаво да даваме релативен път спрямо директорията, в която се намира приложението ни, а не тук директно да нашия D. Правилно, ако някой на неговия компютър го отвори, той няма диск D и папка Иван, и папка Projects, това вече се чупи. Нали? Съответно, трябва да мислим за тия неща и практиката е, ползваме релативни пътчета. И сега тия две точки какво означават? Ами, екзето, което ще ми се генерира, къде беше? Отваряме проекта ни и знаем, че е в bin от binary. Така. Само да зацепим. Хайде де. Толкова си може. Not responded. Не знам какво толкова се тормози да отвори една папка. Добре, ще го пощакаме още малко. Или няма да го изчакаме. Защото не се занимава с такива неща.
Той ту е not responding, ту е responding. Не знам какво се случва. Така. Добре. Така, отиваме в binary. Хайде да я... Така, в debug. И ето тук виждаме, реално, това е нещо, което не се е генерирало, когато сме билднали проекта. Ние в момента даже не сме го билднали, съответно нямаме exe, което да ни се изпълни. Но, първо, е това нещо, ще му кажа build, build solution. Така. И ето вече имаме генерирано exe. Всички виждат ли го? Е, това не е нещото, което е генерирал Visual Studio и това е изпълнимо. Съответно, то в коя папка се намира в debug, която е в bin, която е в files, вече това ми е проект. Съответно, с този релативен път, какво казвам? Излезме една папка нагоре, още една папка нагоре и с това нещо, къде съм дошъл, ето тук в files. И в files ми направи, ми достъпи е този файл. Test.tht. Това е релативният път, който ще ползвам. Така, test.txt. Супер. И сега, какво правихме? Ами правим с един stream reader. Така. Като той се намира в control.control. В system.input-output operations. Така. И му казвам, че ще си reader. Създаваме един нов обект от тип stream reader. Така. На който какви аргументи приема? Ами очаква да му кажа откъде ще чете. Съответно трябва да му подавам пътя към файла. Подавам пътя към файла и му казвам, ти стрим ридър, ти ще четеш от тук. И сега. Какво правим? В този блок using казвам, използвай този ридър. Така. И в момента, в който приключи изпълнението на кода тук вътре и излезем от този using блок, ридъра автоматично ще му се извика метода reader.close. Е, това нещо автоматично ще се извика и потока ще се затвори. Така. За удобство ползвам using. Първо, за да знаем, че това е stream. Второ, за да не забравим, нали, дори да забравим да го затворим, това ще ни го затвори автоматично. Има някакви спорове в интернет, че не винаги .NET environment се сеща да затвори стримовете и винаги е хубаво дори тук вътре ние да казваме изрично, да се подсигурим, нали, гащите, да казваме reader.close. Ако остане отворен, в повече случаи нищо лошо не става. Защо? Защото след време, когато приключи нашата програма изпълнение, вижда, абе, тоя reader, нали, вече нищо не го реферира, той се стои в паметта, garbage колектора минава и го зачиства, и го затваря сам. Но в някои случаи може някой да стои, да слуша какви процеси имаме отворени, да види, че има, аха, тук има някакъв отворен поток, и аз се логна аз да видя какво има, и съответно да слуша какво минава по този поток или да го ползва за достъп до някакви данни. Така. И сега, какво правим? А има в един while цикъл, какво правим? Тук си има един string line, който ще ни е reader.readline. Абсолютно също като console.readline. Ето имаме някакъв интерфейс, който ни е даден. И какво? С един readline не се занимаваме с битове, с байтове, с местен на курсора в файла, такива неща. Това е готово, рапното е и върши работа. И сега казвам, докато line е различно от null. Защо докато различно от null? Ами защото метода readline, когато стигне до края на файла, който е в другите езици изглежда така, някаква константа, която е end of file, която в повече случаи е минус 1. Като стигне минус 1, ни връща null. И в случая, когато стигне до края на файла, ще ни върне null. И това ни казва, че няма вече какво четем и искаме да приключим да четем. И вътре какво казваме? Ами, принтираме на конзолата това, което си прочел. И го принтира в някакъв формат, който ми е готин за четене. Така. И тук ще пиша, прямо line. Даже може да броим колко реда сме прочели. Line 1 е това нещо. Как си броим колко реда сме прочели? Тук се прави една променлива и. Даваме и стойност 0. И тук казваме, така, ти ще си i++, ти ще си line. Така, да го свалим надолу да виждате. Така. И сега какво ще стане? Ще ми принтира реда, който съм прочел. Да видим това дали работи, доколко работи, дали няма да ни фърли някакъв exception. Така, какво става? Четем. Това е... Моля? Чете само първия ред.
Да, точно така, че те само първия ред, съответно ние какво трябва да направим долу, да му кажем line ще ми е равна reader.readline. Да нека прочети ми, тук някакви лампички се включват. Прочети ми, след като принтираш текущата прочетена линия, прочети ми следващата. Той как знае коя е следващата? Ами в този файл, test.txt, какво се случва? Методът като прочетател този ред, като е стигнал тук, знае, аз съм стигнал до тук. Това е на позиция 0, 1, 2, 3, 4, 5, на позиция 6. При следващото извикване на readline, продължи да четеш от позиция 6. От позиция 6 нататък е това нещо. 6 до позиция 6 плюс n. Така. Като прочете следващия ред, стигнал до тук. После, от 6 плюс n, чете следващия ред до 6 плюс n плюс n. Ясно ли как работи? Автоматично прави тези калкулации вместо нас и чете ред по ред файл. Добре. И сега стартираме отново приложението. Така. И какво е станало? На първото прочитане първия ред, на второто прочитане втория ред, на третото прочитане третия ред. Цялото съдържание на файла сме прочели. Супер. Има метод, който ни казва прочети цялото съдържание наведнъж. Това четене ред по ред е удобно, когато обработваме ред по ред някакъв input. Нали, нещо от файла. Интересуване, ако има някакъв формат, това хващаме, обработваме, това хващаме, обработваме, това хващаме, обработваме. Но когато в случая искаме просто да прочетем целия файл, няма смисъл да правим тези гимнастики, можем да направим просто следното. Ридъра, казваме го read to end, read to end, и това какво прави? Прочитане от 0 до минус 1 целият файл, като минус 1 end of файл указателя. Така. И това нещо, сега мога да кажа, принтни ми съдържанието. И това ще ми изпринти съдържанието. Сега, мога да променя съдържанието на файла, да видим. Не, че не правим някакви магии. Така. Сейфам го. Стартираме с отново това приложение. И какво останало? Ми прочело ми е цялото съдържание на файла. Както си е с новите редове, с запетайки, с всичко. Добре. Това е за четенето на файлите. Я да видим някакви други методи. Read. Има метода read. Метода read какво ни дава? Я да видим какво приема. Ето, това за което ви говорих. Приема някакъв буфер. Това да видим. Така. Приема някакъв char buffer. Деме колко символа да прочете, откъде да започне и колко да вземе. Това буфера всъщност е някакъв контейнер, който изглежда последния начин. Е така. И той приема с размер 256 байта. И аз сега му казвам, абе започни да четеш от индекс 0 и ми вземи 20 символа. И това ще напълни в този буфер. Ето, тук приема 20 символа, останалите 236 ще бъдат празни. Но нас не устроя това нещо и така можем да се четем само някакви фрагменти от файла. Така. И това е удобно понякога, когато искаме да прочетем само дадено нещо, да не четем целия ред. Също е удобно да се ползва. Я да видим по презентацията нещо. Така. Read to end го видяхме. Close какво прави? Ами затваря просто стрима. Винаги или ползваме тази конструкция using и reader-а, като можем да направим следното. Директно в юзинга да си инициализираме този reader, ето по този начин. И тази променлива ни е достъпна само тук вътре. Ето тук вече не би трябвало да ни е достъпна. Ето, нямам reader. Така. Съответно, би следвало, дори да не сме затворили тук, след като никой не реферира към тази памет, garbage колектора пак ще мине през след някакво време и ще събере, ще зачисти тази памет за този reader. Така. Нещо неясно до тук за четене на файлове. Сравнително лесно е, направено доста интуитивно в C-Sharp. Общо взето на два реда четете файл. Така. Ние видяхме, четем някакъв файл, принтираме съдържанието, затваряме с потока. Ей, това е хубаво да го видим. Я да видим, ако нашия файл е с кирилица. Да видим в какъв енкодинг го записва. Така. Ето, ще сложим нещо на кирилица. Така, запазваме това нещо и сега се опитваме отново с нашето приложение да прочетем файла. И какво става? Оп, кирилицата като какво ни излиза? Защо излиза така? Заради енкоринга, защото кирилицата в повече случаи ползва UTF-8 енкоринг. Съответно, аз в момента даже не можах да видя
В какъв енкодинг е запазен файла? Някой знае ли на Notepad++ как? Енкодинг? Аха. Encode in UTF-8. Супер. Така. Добре. Съответно, аз знам, че този файл в момента е записан с енкодинг UTF-8. Но това не означава, че аз като го чета, чета с този енкодинг. Аз трябва да кажа на ридера с какъв енкодинг искам да чета. Съответно, тук мога да подам. Така. Encoding. Точка. UTF-8. Това е някакъв клас, който има ей тези неща. Можем да видим даже те какво са. Така. Някой вижда UTF-8. Ето го, UTF-8. Това е някакъв отново енкодинг. Ми да, обзето рекурсивно. Ами, това ни е някакъв идентификатор за енкодинга. Даже не знам долу какво е. Предполагам, че е някакъв стринг или някаква малко по-сложна структура. Така. И сега, какво ще стане, като се опитам отново да го стартирам? Отново не го чете. Защо така? Не. Има вариант този файл да не е запаметен с този encoding. Encode in UTF-8. Convert UTF-8. Я да видим. Ctrl S. Опитваме се да го запазим. Така. Пак не ще. Така. И сега какво правим? И почваме да ровим. Encoding, така. Това приема encoding, супер. Но защо не става? Най-вероятно защото UTF-8, добре, то си UTF-8. Така. Ако пробваме да сменя на encode NC. Или е това нещо, което не знам дали би трябвало да има разлика. Не. Добре, ами в момента просто трябва да, какво да трябва да направим? Да съвпаднем енкодинга, който ползва файла, с този, с който четем файла. И в случая няма ли някакъв супер симпъл текстов редактор, open with, open with, така, notepad, обикновен, save as, и тук му казвам UTF-8. Запиши ми го, така. Добре. И сега отново пробваме с надеждата, че ще стане. Не става. Ми не би трябвало, но това е вариант, който можем да погледнем. Я да видим сега. Предполагам, че някой вече го е пробвал на неговия компютър и му работи. Да. В момента не мога да сетя защо това не става. Но идеята е, че енкодингите трябва да съвпадат, защото ние не можем да сме записали в, с някакво кодиране някакъв символ и да искаме да го прочетем, като ползваме някаква друга разкодираща функция. Просто резултата няма да е адекватен. Така, да пробваме тук, ако енкодинга ни е Unicode. Нищо. Това отново искам да го отворя. С кое? Ей, тук да подам. Я да видим. На конзолата дали не е проблема. Output encoding. И сега тук искаме да сложим encoding.utf8. Примерно. Я да видим сега. Това ще сработи. Това сработи с Unicode, с UTF също трябва да сработи. Добре, значи в конзолата не е бил проблема. И ето виждаме, сега с този енкодинг е ОК. Okay, но, ако го махна, въпреки че конзолата ни ползва UTF-8, би трябвало да ни е пак в въпросителни. Не, явно просто е достатъчно на конзолата, която принтира тези символи, енкодинга да е такъв, за да може тя да си ги интерпретира и да ги прочете. Ми супер. Я да пробваме още нещо. Така, отваряме го последно с Notepad и това нещо искаме да го запишем с FS. Нещо друго. ANSI. Така. Окей. Okay. И сега би трябвало като го отворим
дори конзолата ни да е с този енкодинг, би трябвало да се въпросителни. Да видим, ето. Демек, ние сме прочели нещо, което е кодирано в някакъв друг формат. Опитваме се да го представим чрез някакъв наш енкодинг, но не става. Така. Добре. Ами разбрахме как работи енкодинга. Като цяло оглеждате се за това нещо. Output енкодинга ви какъв е и input енкодинга ви тук какъв е. И също файла ви с какъв енкодинг е записан. Обзето, е това е кофтото, че няма някакъв стандарт, който се използва само единствено той навсякъде. И ние трябва да се съобразяваме с тия неща. Добре, сега да видим как можем да пишем по файла. Така, махаме това нещо. Също няма да го махаме. Това ще го направим на Stream Writer. Stream Writer. Това ще го прикръщим на Writer. Косовете са много подобни. Имаме разлика само в наименуванията на методите, нали, имплементацията. Но общо взето като концепция работят по един и същи начин. Така. И сега какво можем да направим? Ние сме подали пътя, където искаме да пишем. Ето текстов файл. Така. И сега искаме, тук надолу да продължим да попълваме някаква информация. Как го правим? Супер елементарно. Казваме writer.writeline. Супер. Сега ще ви покажа нещо, за което е хубаво да се оглеждате, като ви се случи да не се чуете какво става. Така, записваме някакво изречение. Така. Записваме, нали така? И тук прямо долу кажем writer.close, макар че се надяваме юзинга да ни го прави автоматично. Супер. Стартираме го. Изпълнил се. И сега какво е вашето предположение? Записал ли се това файла? Да, не. Много сте сигурни. Добре. Защо? Къде има ти другата информация? Къде има ти другата информация? Ами просто като сме отворили файла, ние сме го отворили, презаписвайки съществуващия. Мисля, че можеше да се подадат някакви аргументи на StreamWriter-а. Само да видим. Които му казват, не презаписвай файла, ако вече съществува, ами почни да го надграждаш. Така, bool append, мисля, че това трябваше да се направи на true. И сега, ако го стартирам пак, би трябвало да имаме две някакво изречение. Ето, сега, какво казахме с това true? Ами appendвай към вече съществуващия файл, а не го override. Така, добре. Интересно ми е, аз очаквам да се получи нещо друго, изобщо да не го запиша. Защо? Сега ще видим защо. Ще го изкараме тук. Защото по принцип на този Stream Reader ние трябва... Stream Writer, какво пише аз вече не знам. Ние трябва да му кажем изрично флъшни това, ние реално записваме в буфер. И трябва да му кажем изрично данните от този буфер изрично ги запиши в файла. Това става чрез команда reader.flush. Е това нещо. По принцип не би трябвало да се случва автоматично, може би когато е в using блок се случва автоматично. Я видим да го махнем този using блок. Така, reader, new string writer, filepad, appendvai на true. Така. И сега изформатираме малко кода, че изглежда доста зле. И сега, би трябвало това нещо вече да не го запишем. Да си отворим файлчето, да го променим на нещо, което ни устройва. Така. Така. И сега искаме да видим какво ще случи. Я да видим. Ctrl F5. Би трябвало сега да е записал или по-точно да не е записал нищо. Отваряме файла и гледаме какво се е случило. Yes. Някакво... не знам какво става вече. Ние три пъти ли... не сме описали три пъти в никакъв случай. Не, никакъв шанс да реплейсва всичко. Така. Това е много интересно поведение. Някакви аномалии.
Винаги на дема се случват тия аномалии, нека се правят тестове вкъщи. Така. Всъщност може би, защото това не беше отворено. Хайде, отвори го. Така. Фа. Фа. Да. Сейф. Така. И сега към това нещо искам да райт лайна. Ей това нещо. Окей. Спирам го, проверявам. И какво виждаме? Не се е записало нищо. Е, това е поведението, което очаквах. Значи, какво е поведението на StreamWriter? Вътре в Using Block има активирано и това нещо. Reader.outoFlush равно true. Това какво означава? Ми при всяко пълнение на буфера с нещо, автоматично записва и това нещо в файла. Демек, когато е в Using Block, това го прави автоматично. Когато не е в Using Block, е хубаво или да казваме, тук като имаме WriteLine, или да казваме Reader.flush, което не е оптимално, защото нали, това всеки път да го викаме ръчно, не е готино. След като знаем, че искаме след всяко писане да го записваме реално, правим просто това property на true и му казваме всеки път като пише нещо го флъшвай. И сега като стартирам вече, така, казваме това е модифицирано и в момента какво стана? Ами поведението, което видяхме преди малко, понеже файла ни беше отворен и се случват някакви аномалии. Сега ще го променим отново и ще го оставим затворен. Ето затова е хубаво, като ме питахте преди малко какво случва, ако оставим файла отворен. Ами е, такива неща се случват. Когато имаме отворен поток, в момента Notepad++ е отворил стрим, който чете този файл. Съответно имаме един отворен поток. Ние се опитваме да отворим втори поток и да почнем да модифицираме файла. И вече започват да стават някакви конфликти. Ето, затворихме го. Затваряме и тази програма. Отваряме това нещо, стартираме го. И сега би трябвало да е записал само едно изречение на края на файла. Ето. Готово. И нали, вече горе-долу имаме някаква представа какво се случва с тези потоци, как работят, какво е буфер, какво е флъшване, такива неща. Някакви въпроси има ли? Можем да ползваме метода. Аз ще съм кръстил reader, това е writer. Така. Можем да напишем само write, което ни пише всичко, което сме записали, подали тук като string. Просто не ни слага нов ред отзад. Това нещо автоматично ни слага е така нов ред. Това не ни слага, просто пише данните. Можем, мисля, че да подаваме отново буфер. Ето. Буфер и да, същото като в ридера. Буфера, в който ще четем. Реално всичко, което прочетем от този индекс с този размер, ще бъде записано в буфера. И този буфер вече можем да си го ползваме да извадим данните, които сме записали. Така, много е удобна работа с слага в C#, който е писал на C++ или на C, предполагам оценява разликата. Но хубаво е да знаем, че тия неща също са и по-бавни, защото те реално са някакви рапъри върху вече готова функционалност и те носят някакъв овърхед на цялото приложение. Така, да видим презентацията, нещо изтървахме ли? Видяхме енкодинга. Юзинг стримовете. Какво правиш юзинга? Какво правиш юзинг стейтмента, като му подадем нали, в скобите някакъв стрим обект? Е, честно ли никой няма да каже? Добре, супер. За малко да си нарежа вените. Така. Добре, продължаваме. Видяхме как четем, как записваме в текстови файлове. Разгледахме и корингите, че трябва да внимаваме с тях. Хубаво е да имаме някаква консистентност. Видяхме аутофлуша на стримрайтера. Всеки път, когато нали, не ни се е записал стринга, който сме подали в WriteLine, мислим за това нещо. Дали сме флушнали, дали имаме аутофлуш и толкова. Така, друго интересно. Ами да, в този using block може да пишем абсолютно всякаква имплементация. Няма нужда да само методите от този стрим. Можем да пишем for цикли, можем да викаме други методи. Абсолютно всичко валидно за кода извън using statement е валидно и за този вътре в него. Така, и тук вече има някакви дема, които са да търсим някаква дума в файл. Как? Ами, четем си целия файл, записваме го в някакъв string и от този string почваме да правим стрингова обработка. С индексъв, с substring, с
някакви такива методчета можем да си изведем някаква информация от файла. Така, какво липсва тук? Някой да види веднага и да каже. Какво липсва на стрим ридър? Първо, юзинг няма, което е добрата практика, и второ, когато няма юзинг, задължително трябва да го затворим. А ние тук не сме го затворили. Добре. Има някакви дема за броене на думи, има едно демо, даден е някакъв файл с субтитри и ние трябва да го поправим, като това е от кой кадър започват субтитрите и на кой кадър приключват тези субтитри. И да, някаква текстова обработка, тези неща също не са интересни. Ако искате, ето отново в try-catch и в try-catch finally блокове, ние можем, понеже тези стримове може да ни хвърлят някакъв exception. Ако файла го няма, ще ни хвърлят exception. Я да видим какво ще стане. Ако тук подам някакъв файл, който го няма, всъщност райтера ще го създаде автоматично, но ридера би трябвало да разчита да има готов файл, така, от който да чете. Това го махаме. Файл 5. И кажем на reader.read20. Така. И сега би трябвало, това ако е някакво невалидно, да ми хвърли exception. И ето отново. Input-output file not found exception. Съответно, при работа с файлове също трябва да обграждаме това нещо в try-catch блок. Така, хващаме си го, слагаме го вътре и вече сме спокойни, че като стане някакъв примерно file not found exception, ние можем да се го прихванем и да направим нещо. И в случая какво ще направим? Тук сме отворили стрима. Какво трябва да имаме в finally блок? Затваряне на стрима, точно така. Той какъв беше? Reader. Reader. Само че не го виждаме в момента, защото сме го инстанцирали в този блок. Ще си го изварим горе. Така. Няма никакво значение, защото също и тази функция ни връща. Също не, това нещо трябва да ни върне exception. Нали така? Да видим. Според вас, кое ще ни върне exception? Още при инициализирането, когато подаваме пътя на файла или когато се опитваме да го четем? Аз честно казвам, нямам никаква идея. Но сега ще видим. Така, стартираме го. Ами, що ми ни влезна в кетча, значи още при инициализирането ни дава, че не можем... Абе да, то общо взето, защо тук няма смисъл от try-catch блока, ами ние ако подадем... То има смисъл, но не и за затваряне на файла. Има смисъл това да бъде в try-catch-а, но няма смисъл да имаме finally конструкция, която да затваря стрима. Защо? Защото когато му подадем невалиден път, той изобщо не може да отвори стрим към този път, нали така? След като няма отворен стрим, няма смисъл да затваряме стрим. Common logic. Така. Добре. Ами обзето това е за файловете. Да видим нещо друго в презентацията, къде сме изтървали. Разгледахме методчета, разгледахме юзинга. Някакви въпроси има ли по файловете? Предполагам, че нямате със сравнително лесни, обзето 5 метода и четете, пишете файлове и правите всеки магии с тях. За кое? По същия начин се четат. Мисля, че. Сега ще видим. C-Sharp, Reading, Binary, Files. Сега аз не чета двоични файлове, в принцип и не ми се е налагал. Имаме някакъв Binary Reader клас. Така. Супер. Binary Reader, то Binary String ли е? Я да видим какво има. Binary Reader. Така. New Binary Reader. Даваме му някакъв път. Само че той не очаква път, а очаква мисля, че Binary Stream. New Binary Stream. Е, такова нещо имаме ли в .NET? Не. Какво очаква то Binary Reader? Стрим, някакъв стрим. Добре. И примерно, какъв стрим можем да подадем? Аха, каква е идеята? Ами тук можем да подадем new, примерно, стрим, само че това е много така дженерик. Мисля, че можем да подадем да чете от стринг и да чете този стринг като двоичен файл. Реално да чете 0 единици. И някакво примерче тук. Какво правят? Ами,
binary writer, нас не интересува binary reader. Какво му подаваме? Някакъв стрим с file.open, отваряме стрим в подадения път с някакъв мод, в който да отворим файл. В случая отваряме файла за четене, file.mod.open. Супер така описателно е. Отваряме с този метод stream, подаваме го на binary reader конструктора и вече той какво прави? Read single, read string, това са методчета, чрез които чете информацията от този stream. Ами, ако ви се наложи да го ползвате, намирате го и виждате как се ползва. Аз лично не съм го ползвал, но това беше хубав въпрос. Евентуално може да се наложи да ползваме binary reader, когато искаме да четем двоични файлове, примерно да прочетем първите 4 бита с файл 100 и да преценим какво да правим с този файл. Така. Еми добре, сега да напишем един бърз кил. Да? Да, няма проблем. Смисъл, не трябва да извън блока на try, finally и инициализирам. Не, няма нужда. Аз в момента се опитах да ги инициализирам извън try, finally-то. Защо? Защото в finally блока нямам достъп до самия reader. Така, само да видим за кой пример говорите точно? На 6.5 слайдера. Към края ли? Я да видим. Така. Examples. Ей, това нещо предполагам. Надолу. Ей, това нещо. Ми, честно казано, нали, да не обиждам автора, но това нещо не мисля, че е адекватно. Защо? Да видим. Така. Моля? Нямаме кетч тук. Не е задължително да имаме кетч блок при конструкцията try final. Final-то може да си е, нали, без кетч. Така, ами да видим да копираме този код. Да видим заобщо дали се компилира. Виждате ли, че не се компилира заобщо? Е това какво ми казва? Unknown Entity Stream Reader. Това е грешка на автора, просто нали ви е показал, че тук иска да прихване някакъв exception, нали? Евентуално, или да си свърши работа и да го затвори, но ние сме дефинирали ридера в този блок. Този блок. Ние знаем, че в C-Sharp има блок scope. Съответно, тези промени, които сме декларирали тук, не са достъпни долу. Затова този пример, нали, не е валиден. Нали, аз се опитах да направя също, не се получи, защото просто нямам достъп. И какво е хубаво, можем да направим следното. StreamReader. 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 Така. Ей, така просто си казваме. Махаме това. И вече нещата работят. Защо? Защото тук само ги дефинираме, декларираме ги, а тук вече ги дефинираме. И тук вече евентуално ще имаме достъп до тях. Use of unassigned local variable. Еми и това даже не работи. Ако му сложа null, аха, вече има шанс да проработи. Значи, натъманихме го, да се получи резултата, който искаме. Ето вече имаме достъп до тези неща. Тук дори да хвърлят exception, ние винаги ще влезем тук и ще си ги затворим. Идеята в C-Sharp е, че ние имаме блоков скоб. Какво означава между тия две скоби, каквото сме декларирали, в случая както сме декларирали този line, ние нямаме достъп до този line извън този блоков скоб. Това е ясно ли? В JavaScript имаме, но тук няма. Така, нали? Така, добре. Хубаво, че го видяхме това примерче, за да покажем, че толкова си можем ние като правим презентации. Така, добре. Сега, да напишем една задачка, как да си напишем keylogger, който записва потребителския input. Ще бъде много бързо.